30 утвърждения за зодия Рак за месец юни. Повтаряй ги всеки ден през целия месец. Сутрин, вечер или винаги, когато имаш нужда от светлина. Наблюдавай как животът ти се промени с любов и лекота. Аз съм дом за любов, нежност и спокойствие. Позволявам си да усещам дълбоко и истински. Моите емоции са мъдрост, която ме води. Всеки ден се грижа за себе си с нежност. Аз съм в безопасност да бъда себе си. Пускам страха и прегръщам доверието. Моят вътрешен свят е светилище на мир. Давам си позволение да се оттегля, когато има нужда. Моето сърце знае кога да се отвори и кога да пази тишина. Аз съм грижовен, но и силен. Моите чувства са валидни и заслужават внимание. Обичам и приемам себе си с всяка емоция. Моето присъствие е лек за тези, които обичам. Аз съм обичан, ценен и важен. Във всяка моя нежност има огромна сила. Аз съм в мир със своето минало. Приемам себе си тук и сега. Всеки ден ми носи нова възможност да се чувствам у дома. Моите грижи се трансформират в любов и разбиране. Слушам гласа на сърцето си. Той е верен водач. Избирам да се обичам повече с всеки изминал ден. Пускам вината и прегръщам прошката. Аз съм част от голямата вълна на любовта. Моите корени ми дават сила да се издигам. Семейството, което създавам, започва отвътре. Моето спокойствие е моето излъчване. Всяка моя мисъл се превръща в грижа и светлина. Аз съм у дома в тялото си и сърцето си. Нежността е моят избор всеки ден. Юни е месецът, в който се завръщам у дома, в себе си.